Чат, вие как сте? Какво става? Всичко, надявам се вижда и се чува добре. А, Ето го и Нико. Вижте, мога да видите Нико. Този стожер на българския гейминг Нико. Чайте да му дам да го чуете. Оп, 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 плюс едно, оп, плюс един звук. Как сте, машинки? Да го интервюраме Нико малко. Как е, бро? Как изкараш кома? Да ти кажа честно, вчера имахме малко проблеми с интернета, обаче едно момче се включи тук с един безбожно як рутер, който е гигабитов и нямам абсолютно никакви проблеми от тогава до днес. Днеска сега по мет и масово върви, обаче аз може сега в 4 часа сутринта. Такова е. Защото се... Вижте го сега. Значи сега ще ви кажа. Мога да печелите тук неща, ако го биете този ламер. Той е пълен ламер. Вижте го, той е не спал. Той едно, че е не спал, вече е не слаб. Да покажем наградите, Криси. Има ли някъде награди да ги покажа? Има една награди. Мечката е много яка. Вътре има флашка на Монстър, има шапка на Монстър, има... Някой вика спрете му дюнерите. Много неща. Да го видим. Хитодарката ли, бе? Една пичага, бе. Хитодарката вика, брат. Дюнерите никога не трябва да бъдат спирани, да знаеш. Never stop the duners. Точно така. Ако искате да дойдете на Aniventure Comic Con ден 2, да го биете този ламер, който, вижте, той е не спал. Той е още по-му е занижено и либидото, и скила, и всичко, разбирате ли в момента. Няма да ви издухте. След всичките награди ще бъдат раздадени, така че. Заповядайте да спечелите. Еволата, Нико, thank you, brothers. Добре. Видяхме го и Нико. Трябва да му спрем дюнерите наистина на това момче. Мисля, че е редно. Мисля, че е редно да се спрат дюнерите. Чете го спрат този микрофон. Аз само го спирам, пускам. Може би така е по-добре. Така.